Да внимаваме. Рече Господ тази притча. Един човек имаше двама сина. По-младият от тях рече на баща си: татко, дай ми дела, който ми се пада от имота. И бащата им раздели имота. Не след много дни, младият син, като събра всичко, отиде на вечна страна и там препаса имота си, като живееше разпътно. А след като той разпиля всичко, настана голям глад на страна и той изпадна в нужда. И отиде да се представи у едного от жителите на оная страна, а той го прати по земите си да пасе свини. И той бе петимен да напълни корема си с рожкове, що свините ядяха и никой не му даваше. А като дойде в себе си, рече: колко наемници у баща ми имат и свиния хляб, аз от глад умирам. Ще стана и ще отида при баща си и ще му река: татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Направи ме един от наемниците си. И стана да отиде при баща си. И когато беше още далеч, видях баща му и го домилях. И като се затече, хвърли се на шията му и го обцелува. А синът му рече: татко, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. А бащата рече на слугите си: изнесете най-хубавата премяна и го облечете. Дайте пръстен на ръката му и обуща на нозете, па докарайте и заколете упоеното теле. Нека ядем и се веселим, защото той е мой син. Мъртъв беше и се намери. Мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. И взеха да се веселят. А по-старият му син беше на нивата. И на връщане, като наближи до къщи, чу песни и игри. И като повика едного от слугите, попита: що е това? Той му рече: брат си дойде и бащата заклал военното теле, защото го прие здрав. Той се разсърди и не искаше да влезе. А баща му излезе и го канеше. Но той отговори на баща си и рече: ето аз толкова годините служа и ни веднъж тоя заповед не пристъпих и мене никога дори зле не си дал, за да се повеселя с приятелите си. А когато дойде тоя ти син, който прахоса имотът ти с блудници, за него ти закла военното теле. Той му рече: чедо, ти си винаги с мене и всичко мое е твое, а трябваше да се зарадваме и развеселим за това, че той ти брат мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Само той въпрос е достатъчен да покаже цялата радост, която в един миг е бликнала в
душата на това баща. И тая радост показва вече всичко. Тая радост показва оная мъка, която през цялото време е била в неговата душа, докато блудният син е блуждаял. Хвърли се на шията. Не е така, както ние 3 пъти от едната страна, ама без да се целуваме, само така правим жест, че се целуваме ръце, покланяме се, вели как да се поклоним. Няма тая куртуазия, няма този етикет. Както Захей не спазвал никакъв етикет. Не му пукало, какво ще кажат хората, като някой дете се покатерил на смоковница, така и бащата. Хвърлил се на шията. И го целувал. А преди това видял още, когато бил далеч. В най-далечния хълм, още като се проявил, както го рисуват художниците, средновековните художници, Рембрандт, с една стоячка, с едно вързопче. Какво няма в този вързопче? Това няма и храна, какво да е. С мъничко вързопче, колко и един умрък на стоящата. Защо на вечерята на Великия пост четем точно тази притча? Миналата неделя Митъра и Фарисея. Защо точно Митъра и Фарисея? В цялото Евангелие точно тези притчи. Явно в тях е концентрирана същността на това, което Исус има да ни каже. Християнството е интерпретирано как ли не, като философия, учение. Всеки според такъв си. Както всичко на това става. На сила хубаво се става, на сила още по-малко се става. Духовен още по-малко. Интерпретации, дълбочина, причина, всеки, кой както може, кой както разбира. Дори тази притча, в която е цялата глъбина на Божия дух, цялата същина, целият смисъл, също се разбира. Близко, обичайно, ежедневно, съкъм да не се разклати нещо в нас. Малко да се задълбочим, да погледнем малко по-надълбоко. Ще вземем да се разклатим, ще вземем да се научим ежедневния покой, спокойствие. А тази притча е именно притча на разплащането, на раздрусването. Тази притча се раздрусва с това, че обръща. Тази притча показва именно какво се изразява метаноята. Който не разбира. Защото под покаяние съд друго разбирам. Там изял съм аз, този пример, трябва да измисля най-после някакъв примера, но той не се изял съм един шоколад от бомбон, но даже не съм го глътнал, защото съм го сложил в устата си, ще отида на изпът. Големия грях, голямото покаяние. Поругание над Евангелието е това, не е покаяние. Това е обезсмислене, това е смислоубийство. Ако такова разбираме под грях и ако такова разбираме под покаяние, смислоубийство. Големият въпрос е за големия син. Там е големия въпрос. Какво става с големия син? Там е драмата. Някак си, въпреки че притчата се казва за глупия си, за малкия си, който прахоса, някак си ние се радваме с него и не се задълбочаваме. Драмата на големия син. Чул той врявата
и се разсърдил, като му казал слуга. Той не отишъл да види нищо. Праща слугата с това. Господар вече да се живея като господар. Какво направил бащата там? Бащата излезе и го канеше. Тоест не си е седял там на бас. Вече веселието почнал. Не, станал, излезе. Отишъл да го посрещне. Извън дома и го канеше. Разсърди се. Същата ситуация като нашите литургии, като нашите евхаристия. Със страх Божий, вяра и любов. Пристъпете, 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 пристъпете. Разсърдени нещо там. Правят ни някакви. Не. Същата работа. Не иска да седне на трапезата. Не иска. Трапезата весела, иска да бъде тъжен. Не иска да Божията трапеза. Защото не било захвално за него по-голямото теле. Той, как да не за него? Седнеш на трапезата, да ядеш от него, става за теб. Как да не? Ама не, той иска да бъде специално за него. Първо и второ. Много важно. Той иска, он е му брат, той не го нарича брат. Да не бъде на трапезата. Да бъде само за него, специално за него и единствено за него. Той иска някакъв почет. Той се труси от брат си вече. Он е водник. Ето драмата на това човек. Ето драмата на нашата църква, която поддържава на този човек, на големия брат, а не на малко. Защото вижте кое е характерно за този човек. Той само казва, брат, баща ми не го опровергава. Аз толкова години ти служа и ни веднъж твоя заповед не престъпих. Ами се човек. Това самохвалство, по-голямо от самохвалството на онзи фарисеен от миналата неделя. Ни веднъж твоя заповед не престъпих. Бащата какво? Нищо не казва. Така е. Послушан, изпълнителен, стриктен, дисциплиниран, педантичен, ни веднъж, ни най-малка заповед не престъпва. Представете ли се? И на фона на цялата тая притча изниква един огромна въпросителна. И какво е това? И какво е това? След като го виждаме какъв не знам как да складваме да го квалифицира. Безумник. Изпълнителен безумник. Представете ли си какво старание, какво усърдие, какво треперене, да ни мъничко някаква заповед, да ни ядоска, да ни подразни баща си. Ние веднъж да кажем какъв е този човек, като робот. И накрая всичко това, с гръм и трясък, всичко това послушание, всичко това изпълнение, с гръм и трясък, с гръмолясък и се обезмисля. И пред очите ми се представя един гигантски позор. Един позор на самодостатъчността, един позор на неразбирането. Какво означава Божието Слово, какъв е неговия смисъл, какъв е смисъл на живота. Нищо не разбира. Само изпълнява. Помня миналата година и помня, като казах проповед тази притча. Този син, наследника на имота, той е Петер от слугите. Той е по-слуга от слугите. Той има слугински менталитет. Някакъв смисъл господарски, а пич смисъл слугински. Съкън да не подразни.
Как се живее? Това е положението. Така живял човек. Цял живот. И като ни се поставяме с този брат, малкия брат, който той вече не нарича брат, той се отреква от него. Той го изгони от сърцето си, от съзнанието си. Той е радостен човек, заминал се. Няма да види това се отказва. Той вече е щастлив от това, че бащата е щастлив, че малкият му син се връща, а той е щастлив от мисълта, че малкият брат няма да се връща. И ще са противоположни неща. Диаметрално противоположни. Изключително сбъркан човек. Тъжното в цялата картина е, че ние не разбираме съвещаването. Ние не можем да си обясним истинското край. Какво му е лошото на този човек? Защото Евангелието винаги е в един парадокс, а ние разсъждаваме едни схеми, едни матрици. Парадокс е някакси. Ние познаваме. Какво му е лошото на този човек? Това, че всичко е изпълнявало, че друг случай, че не веднъж една заповед. Ние не можем да го характеризираме. Това е лошо. Що така се случва в края на краищата? Ще повторя това, което вчера казах. Вчера ще те коригирам. Притчата, т.е. случката с онази вдовица, която пусна на две лепти. Исус казва, тя пусна повече от другите. Другите пускали образно да се редят пачки. Тя пусна на 2 стотинки. Исус казва повече. Чакай, аритметика тук няма ли? Защо Исус Христос отрича аритметика? 2 стотинки били повече от 1000 лева. Че как така? Че как така? С какво са повече тия 2 стотинки? Можем да се отговорим. Ако не можем да се отговорим, не сме разбрали нищо от Евангелието, не сме разбрали нищо от думите на Исус. Как така 2 стотинки са повече от 1000 лева? Или от 1 милион, защото ето сега Гърбов 1 милион даде наскоро на Пловдивски Николай. Как така 2 стотинки да са повече? По какъв начин? По каква логика? Какво сега трябва да отичаме аритметиката? Елементарните числа, 2, 2, 4, това е. Как да го разбирам? Парадокс. Ето парадокс. Ето с какво са повече. Когато получиш 1 милион дарение, ти получаваш точно 1 милион. И харчиш 1 милион. Оправяш се сам с този 1 милион. Господ не ти е потребен. Ти си имаш 1 милион. Що ти е Господ? А когато тия 2 стотинки са дадени пред сърцето, с вяра, с Бог, дава тия 2 стотинки е Господ. И по този начин те стават повече от този милион, който Господ отсъства. Ама може храмове да се стоят. Ама да се влекат храмовете стъпети. Господ отсъства. Това са бъдете на герб. Няма Господ към тях. 2 стотинки на вдовицата е Господ. И затова Исус каза, тази вдовица даде повече. Ето защо. Ето как. И така. И така. И става брати. Кажа още нещо за малки врачи, за да не говорих. Ще не завърши. Предпоставката за доверие.
Думите на покаянието са: да, съгреших против небето и пред тебе и не съм вече достоен да се нарека твой син. Защо тези думи? Да че са повтаряни? Да ще направя една пауза, замислете се. Защо са повтаряни на един път? Образуват на съзнанието. Кажете, защо са повтаряни на? Акта на покаянието има тези два етапа. Първо се случва в нас. Но се случва само вътре в нас. Съзнанието ни. Не, сърцето, душата, не знам. Насякъде, цялото ни душа. Ако се случва само вътре в нас, а не го проявим на тело, няма да се покаяне. И обратно, ако не се случи вътре в нас, това, което проявяваме на дело, пък не е покаяние, не е метаноя. Тези два етапа, тези думи на покаянието, за да бъде покаянието истинско, трябва да се случват два пъти. Това е едното качество. И друго, както зададе въпрос, провърнем внимание, тук е написано в евангелист. Нещо, което е преди тези думи да възникнат в съзнанието. А именно, като дойде в себе си, рече, благодарение за обещанието, като дойде в себе си, ето това идване в себе си. Царството Божие вътре в вас. Казва Христос, не така. Ако идваме в себе си, ние вече сме в Царството Божие. Тази аналогия ние можем да се отговорим на въпроса какво е това, какво представлява изгонването от рая. Рая е Царството Божие на ние души. Изгонят Адам и Ева от рая. От какво са изгонени след Царството Божие? Рая е вътре в нас. Значи от себе си се изгонят. Значи те вече не са себе си. Аз вече не съм себе си. Шизофрения, разделение, разпад на личността. Ето това е грехопадение. Разпад на личността. Вече не съм себе си. Този човек, който през цялото това време на блуждаенето не е бил себе си, не е бил себе си. Не е бил себе си. В този процес на блуждаенето има и обратен път, обратен вариант. Идването на себе си. И тогава вече са възможни тези думи, които първо той изрича в себе си и след това на дело. Тогава вече, когато той е в себе си. Иначе, други неща се смеят да се родят в съзнанието. Не тези думи, с които той става емблема на християнство. Блудния съд. И така, дойде в себе си означава дойде в Царството Божие. В себе си. В Царството Божие. Тоест, той вече при баща си. Остава да измине само един път. Но това също е от значение, защото евреите, когато излязат от страната на робството, следващата крачка, какво отидаха в Македония, са не 40 години блуждаени из пустинята. Глад, лишение, робот.
Обетованата земя е на една крачка от Египет. Обаче 40 години. Още един гигантски парадокс. Но на това също това запомнете, това е важно. Никога излизането от робството, следващата крачка не си в обетованата земя, следващата крачка си в пустинята. И когато се пребориш с пустинята, тогава вече си в обетованата земя. Обетованата земя лежи отвъд пустинята. Земята, когато гроздовете се такива и тече мед и мляко. И така този нуждаещ син дошъл в себе си, намерил себе си, станал себе си и тръгна. Ето за това я четем тази притча преди Великия пост, защото има една проповед от отец Александър Жменов, Великия пост като път. Всеки път се започва с една първа крачка. И най-дългия път с една първа крачка. И това идване в себе си. И тогава вече следва тръгването на път. И тогава вече нашия баща ще се хвърли на шията и ще го поцелува. Тогава, като вървим до първ път, ето това трябва да има в съзнанието си. Ето тези живи примери. Вижте колко живи хора, колко живи примери. Вижте как не само, че няма някаква скука. Ето винаги това като едно клеймо, като една тъмга. Свързваме духовния живот с някаква скука. Скучен е живота на големия брат, който само правила му види в главата. Членове и алинеи на устава, на типика. Там е скуката. А вижте каква радост. Вижте каква не скука тук. При малкия брат. В неговия живот. В неговия буден живот. В неговия буден живот. Объркан живот. Обезсмислен живот. И в края на края този човек, живота на този човек става пример за нас. Никъде не е казано постъпвайте като този си, не да постъпва като този си. Не е ли ясно? Не е казано защо. Защото Христос не постъпва като дъскалица. Ето добрият пример, положителния герой, отрицателния герой. Защото е очевадно. Защото трябва да го усети с активност. Защото всичко това, което се случва, трябва да усетим трепет в сърцето си, когато го четем. Това отец Александър Жменов казва, че няма по-голям грях. Че всъщност единственият грях е липсата на трепет. Ето, илюстрация, древния сън, послушния сън. Изпълнявал, слушал, като наемник, като слуга, без никакъв трепет, без никаква любов. Ето, каква е съдбата. Словен, самоизгонил се от къщи, самоизгонил се от бащиния дом, от бащиното сърце. Тежко му е бърко. Така, наближава после.